Паметникът на Христо Ботев в центъра на Враца продължава да се разрушава. Монументът е с множество пукнатини. Ремонтът се очаква да започне през есента, съобщават от Общинска администрация. Паметникът не е ремонтиран от самото му създаване през далечната 1964 година. За спешната нужда от укрепване на монумента се заговори още в началото на годината. Оказва се, че ситуацията е изключително тежка. Паметника и конструкцията, която държи паметника през годините, е корозирала. Изключително опасна. Има над 30 пукнатини и цепнатини в паметника, големи, с малките цепнатини, които са и леки деформации. Общия брой на корекциите в паметника възлиза на близо 70, което води до предприемането на изключително спешни действия и мерки за не само за ремонт на паметника, а за съхраняване на паметника. Египет скулптори са извършили няколко огледа на паметника на Ботев, включително и на вътрешната му конструкция. Носещата конструкция вътре, която е от черни метали, е изключително корозирала и това е довело до известно нарушаване на статиката, от което са дошли и пукнатините, а също така и от атмосферните условия, т.е. топлинното разширение и изстудяването през зимата. За целта, тук последните дни се водиха усилени разговори по този въпрос, като е прието едно решение и предложение от страна на екипа на скулпторите реставратори, паметника да се укрепи с една конструкция от неръждаема стомана, която ще се вкара вътре и ще се анкерира в постамента, който е под фигурата, тъй като в момента тялото е кухо и винкелите, които са сложени, когато е монтиран паметника 65-6 година, не са забетонирани. След това всичко това нещо ще се обшие с бронз, отвътре и отвън, имам предвид пукнатините. Впоследствие с песъкостроене ще се премахне съществуващата в момента патина, която също е в тежко състояние и ще се поднови изцяло. За целта ще се наложи паметника да бъде заскелен. Реставрацията ще се извършва на място, тъй като съществуваше вариант, при който паметника трябваше да се демонтира на части, нали? Но ние се отказахме, тъй като е доста по-скъп и ще създаде проблеми. По първоначални изчисления ремонтът ще струва около 96 000 лева. Средствата за реставрацията на скулптурата ще се осигурят с корекция на общинският бюджет. Сумата ще бъде съгласувана и одобрена от Общинският съвет във Враца на следващото му заседание.